какво става, меш влога и слагаш зрители или каквото е там, не знам къде ще го кача това. Току-що си получих нунджакото, дългоочакваното, нали, нунджако. Сега ще го анбокснем. Така. Не знам какво така. Може би трябва да седнем на някоя пейка. Дай на тази пейка. Да седнем. Ей сега, ей. За някакъв камерамен, дето да говори грешно. What the fuck? И бах ти нещо, това е това, бе. Значи Мешо, да ти кажа, че аз бих направил също. Мисля, аз мога да направя също. Същото би направил. Да, дай ми 2 ламарини и... Добре. Ма то това е такова. Какво е? Какво метал е, какво е това? Бяло е. Ламарина е, какво? Гледай колко инсейно е. Ламарина е, Мешо, какво е това? Каквото и да е, инсейн. Но то това е ламарина, бе. Каквото и да е. Бяхте животно. И даже май се компактира. Може си го носиш и колата. Между другото, май се прецка. Така ли? Не знам. Смятам така. Някакво много такова ламаринесто такова. Какво означава ламаринесто? Еми... Какво лошо има в това? Я да видим какви са тия бележчици. Скучно. Това също не ми трябва, само че да видим дали има някакви използващи данни тук. Ето е използващи данни да има, няма значение. И това беше влога, Мешо.